Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, господин Божанов, аз ви благодаря за репликата, но ако е възможно да ми отговорите на още няколко доуточняващи въпроса. Защо след като по-големият обем от данни се намира в НОИ, Законопроектът предвижда електронна трудова книжка или електронно трудово досие да се води и поддържа в НАП? Още повече, че част от информацията ще продължава да се води в НОИ. Вие знаете как и по какъв начин, успоредно с тази в НАП. Та въпросът ми е какво ще гарантира на работниците, на служителите, че техните трудови книжки, електронните трудови книжки ще се запазят като информация през годините. Кое ще им гарантира, че тази информация ще се запазва? По какъв начин? Благодаря. Благодаря, господин Али. За изказване ли, господин Божанов? Нека преди вас им обаче